Благослови нас, Господи, очисти грехи наши, владико, прости беззаконие наше, сведи и посети и изцели немощи наши, имене Твое го ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Сведому Духу и нине и присно и во веки веков, амин. Отче наш, иже еси на небесех, да святиться име Твое, да прийде царствие Твое, да буде воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущни, даж нам днес и остави на долги наши, яко же ми оставляем должником нашим. И не введи нас в искушение, но избави нас от лукавого. Амин, именем Господним благослови, Отче. Амин, слава в висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят хвала на Тебе. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма в Бога, но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми, с гласа си викам към Господа и Той ме чува. От светата си планина лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля, няма да се оплаша от десетки хиляди люде, които отвред са се опълчили против мене. Тъни, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удреш по лицето всички мои врагове и тържи зъбите на нечестивите от Господа и спасението. Върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сину и Светому Духу и нини и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину и Светому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдая нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма, като отдавна умрели ти отпадна в мене, докато ми онемява в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце, простирам към Тебе ръце, душата ми и към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва, не скривай лицето си от мене, за да се не уподоби на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, бъде по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове, към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, Твоят благ дух, да ме води в земята на правда, да заради Твоето име, Господи, оживи ме заради Твоята правда, избави от напаст душата ми и по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които гнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Чуй ме, Господи, по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб. Твоят благ дух да ме води в земята на правда, да слава Отцу и Сину и Светому Духу и нине и присно и вовеки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, алилуя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Господи помилуй. Тебе, Господи, подобає Тебе всякая слава, чест и покорение, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и во веки веков. Амин. Бог Господ, глас усми, Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Бог Господи, явися нам, благословен гради во имя Господне. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудри овци явле, низ пославим Дога Святаго, и те ми оловле целенною, человек олёвче слава Тебе. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудри овци явле, низ пославим Дога Святаго, и те ми оловле вселенною, человек олёвче слава Тебе. Благословен си, Христе Боже наш, и же премудри ловци явле, низ пославим Дога Святаго, и те ми оловле вселенною, человек олёвче слава Тебе. Паки, миру Господу поволи. Господи помилуй. Господи помилуй. Тебе, Господи, амин. Духа по празднествени верни, и конечный праздник, праздно и светло, все есть пятидесятница, обещания исполнение и предложения сей. Бога нотешитель сниде на землю, Яков виде язык и ученики просвети, и сия небота и ники показа, свет приде от тешителя и мир просвети.
просвети, слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ни присно и во веки веков. Амин. Духа Источник пишет на землю во огненные реки, разденяяся мисленно. Апостоли орошаше, просвещая, и без тем облако рушаяй огонь, просвещаяй тех и одождаяй пламенями жеми пряко благодат огнем же и водою. Свет приде отечитеня и мир просвети. Раби Господа, аллилуйя, хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящи во храме Господни, во дворе дома Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое век, и память Твоя в род и род, аллилуйя. Доме Израиле, благословите Господа, доме Аарон, благословите Господа, доме Левин, благословите Господа, аллилуйя. Бог яштися Господа, благословите Господа, благословен Господ от Сиона, живи во Иерусалиме, аллилуйя. Исповедайте се, Господе, ви, яко благ, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя. Исповедайте се Богу Богов, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя. Исповедайте се Господе ми, Господе, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя. Сотворше му чудеса ведия единому, аллилуйя. Яко век милостего, аллилуйя, поразивши му Египта с певенци его, аллилуйя. Яко век милостего, аллилуйя, извече му Израиля от среди их, аллилуйя. Яко век милостего, аллилуйя, рукою крепкою и мисцею високою, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, и провече му Израиля посредего, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, достояние Израилю рабу своему, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, яко во смирени нашем помянуни Господ, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, и избавио ни ест от врагов наших, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, дай пищу всякой плоти, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, исповедайте се Господе ми, яко благ, аллилуйя, яко век милостего, аллилуйя, величам тя в живота вче Христе. Чтим се, Святаго, Духа Твоего,
Его же от Отца послали си божественним учеником Твоим. Величаем Тя живода, Боче Христе, и чтим се Святаго Духа Твоего, Его же от Отца послали си божественним учеником Твоим. Небеса поведат славу Божию, творение же руку Его возвещает тверд. Аллилуйя! Духом уст Его вся сила и аллилуйя! Огън пред ним предидет, и окрест Его буря зелна. Угли Его сгореся от Него и приклони небеса и сниде. Аллилуйя! От блистания пред ним облаци придоша, помянутся и обратятся ко Господу все конци земни или земли. Аллилуйя! И поклонятся пред ним вся отечествия язык, свидетельство Господне верно, умудряюще младенцы. Аллилуйя! Земля потрясеся, ибо небеса канувши от лица Бога Сина Ира. Аллилуйя! Дождь вонен от лучищ Боже, достоянию Твоему, поставивши их князи по всей земли. Аллилуйя! Во всю землю изиде вещание их, и в конце вселенния глаголи их. Аллилуйя! Послыши Духа Твоего, и созиждутся и обновивши лице земли. Аллилуйя, Дух Твой благи, наставит мне на землю право. Аллилуйя, сердце чисто созижди во мне Боже, и Дух прав обдуви во утробе моей. Аллилуйя, не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отими от мене. Воздаш ми радост спасение Твоего и Духом владичним утверди мя. Аллилуйя! Господ даст глагол, благовествующих силою многою. Господ крепост людям своим даст, Господ благословит люди своя миром. Аллилуйя! Слава Отцу и Сину и Святому Духу! Аллилуйя! И ныне и присно и во веки веков! Аминь! Аллилуйя! Повосстанни и Христе, еже от гроба, еже с висоте небесной божественно вознесени, Боговицем славу Твою ниспослил, славен си щедре, Духа правого обновиви учеником, тем же яку госому си киская, себо яснися божественним бряцалом, тайно спасе глашения и смотрение Твое. От юности мое явно зи Божью Тве страсти, но сам я заступи, спаси, спасе мой,
ненавидящи Симона, посрамите ся от Господа, яко трава богне, будете изсохше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Святим Духом всяка душа живеця и чистотою возвишається. Светлеться троическим единством священно тайне и нинне и присно и во веки веков аминь. Святым Духом точатся благодатные строи, напаяющие всяко тварко оживлению, прокимен глас четверти. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Дух Твой благий наставит меня на землю праву. Господу помолимся. Господи, помилуй мне. Яко свята си Боже наш, и во святих почиваши, и Тебе славу силай, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. И Духом Твоим, слава Тебе, Господи, слава Тебе. Щедрост изгоди беззаконията ми, много пъти ме уми от моето беззаконие и очисти от мой грех, защото беззаконието си съзнавам и моят грях е винаги пред мен, пред Тебе еднички я съгреших и лошо пред Твоите очи извърших. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд, ето в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето ти обикна истината в сърцето, ведре в мене ми ви мъдростта се пораси ме си соби, ще бъда чисто миме и ще бъда бавял от синяк. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и извади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отвърли от лицето си, Светия Твой Дух,
не отнимай от мене, върни ми радостта на Твоето спасение и със властния дух да твърди, беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, на моето спасение, езикът ми ще възхвали Твоята правда, Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвърне Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към си зажения не благоволиш. Жертва, Бога и дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените и Иерусалимски, тогава ще ли бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат тълци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, молитвами апостолу милостиве, очисти множество согрешени наши, и нине и присно, и во веки веков. Амин. Молитвами Богородице милостиве, очисти множество согрешени наши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Царю небесни, езики слия, разделяше езики вишни, екдаше огнения езики раздаяше, в съединение вся призва и согласно славим се святаго духа. Скоро е и известно е даш утешение рабом Твоим и Исусе в негда унивати духом нашим. Не разлучай се от душ наших в скорбех, не удаляй се от мислей наших в обстояние, но пристно нас предвари. Приближи се нам, приближи се везде си, и ако же со апостоли Твоими всегда е си, сице и Тебе желающим соедини в себе щедре, да совокуплени Тебе поем и славословим все святаго Духа Твоего. Сей ден, в неделю осмою по пастце святую, пятдесятницу празднуем.
диханием нужним языко окненно подает Христос Божественного Духа апостолом, излияся в великом дни Дух рибарем, святых апостол молитвами Христе, помилуй нас. Амин. Понтом покри фараонам с колесницами, сокрушая и брани місцею високою, по імему яко прославися. С висоти силою учеником Христе, донде же облецетеся, рекале си, седите во Иерусалиме, аше яко мене отежителя иного, Духа моего же и Отча послю, в нем же утвердитеся, смотря я пророк в последнє я Твое Христе пришествие вопияше. Твою услышах, Господи, силу, яко вся спасти помазания Твоя пришелеси. Страхом ради Твоего зачати, Господи, бо чреве пророков и рождени на земли дух спасения, апостолская сердца созидает чисто и в верных праве обновляется. Свет Бой мир зане Твоя повеления. Плаваюш таго в мове житейски попечени, с кораблем потопляем грехи и души тленному, зверю приметаема, яко и Иона Христе вопиоти, и смертоносния глубини возведимя. В печь огненною ввержені преподобні отроці, огн в росу преложиша, воспеванием сице вопиоште, благословен си Господи, Боже Отец наш, и хвалим, благословим, поклоняемся Господи ми, поёште, превозносяште во все веки, не опавная от лёв сина и причащая ся купина Бога яви медленно язичному и гугнивому Моисеюви, и отроки ревност Божия три непреборимия в огни певци показа. Вся дела Господня, Господа, пойте и превозносите во вся веки. Прияте ниште, нестерпима го село не вме.
Светима го, Зиждителя Твоего, Тя величаем, не напаляще древле огненной колеснице, ревнител и огнедохновенни, радоясья носи, еже ни небо сиявше, докновение свише, апостолом являше, от него же освятившеся, Троицо всем сказаша, закона естеств, кроме странно слышащися учеников, Енином обогласу гласия, что Духа благодатию различне оглашакося люди, племена и языки, божественная величия, Троицы ведению научаю, что нетленное искушение ручая и все хитрецу слово плод взаимодавшая, Мати неискусомужная, Дево Богородице, Приятелище нестерпимого, Село невместимого, Зиждителя Твоего, Тя величае. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Тебе, Господи, спаси, помилуй нас, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и ныне присно, и во веки веков. Амин. Свет Отец, свет Слово, святи все святи, и живое зенце огненных апостолом послася, идем весь мир.
просвещается Троицу, почитати святую, всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Его вечник, Тебе подобает песен Богу. Хвалите Его все ангели Его, хвалите Его, вся сили Его, Тебе подобает песен Богу. Хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Преславная днес, видеша все языци во граде Давидове, и когда дух сниде святи в огненных языцах, яко же Богу глаголи вилука повествует, глаголет Бог собранным учеником Христовым и бисшом, яко же носимо дыханию борно и исполнитом, и деже бяху седяще, и все на чашах глаголати странными глаголи, странными очени, странными повеления святия Троицы. Хвалите Его во гласе тромне, хвалите Его в псалтире госле. Дух святи бе обоприсно и ест и бодет ниже начи, наем ниже престаяй, но присно Отцойци нощи не исчисляем, живот и животворяй, свет и света подател, ямо благи источник благостини, им же Отец познавается и Сын прославляется, и от всех познавается едина сила, едино считание, едино поклонение святия Троицы. Хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его в струнах и органах. Дух святи, свет и живот, и живи источник умный, дух премудрости, дух разума,
благи прави омни, обладай очищай прегрешения, Бог и боготворяй, огонь от огня происходяй, глаголяй, деяй, разделяй дарования, им же пророци все и божествени апостоли смоченики венчашся странное слышание, странное видение, огонь разделяяся подаяни даровани. Имене хвалите го в кимвалек доброгласних, хвалите го в кимвалек восклицания. Всякое дыхание да хвали Господа. Преславная днес видеша в тезици во граде Давидове, ек да док сниде святи огненних языце, яко же Бого глаголи било ка повествует, глаголет Бог собранним учеником Христовым и бисшом, яко жену симу диханию борно, исполни доми деже бяко седяште, и вси на чаша глаголати странними глаголи, странными учени, странними повелени, святия Тройци. Хвалите с утворите книг суд написан, слава си я всем, будет преподобним его. Радуйся, радуйся, царице, матеро девственная славу, всяка богодоброждательная, благоглаголивая уста, битивствовати не могут, тебе пети достойно, низомеваече овся, твое рождество разумети, тем же тя согласно слави. Хвалите Господа все языки, похвалите го все люди. Божественным покровен, медленно язычным браком, и святиство Богописанный закон, Тритино бо отряс, Отче се умного,
видит сущаго и научает ся духа разума, валя божественными песнями. Разверзе утрабо нечатствовавшия ози, досаду жене удоботе пиму, благочатство юшния едина, молитва пророчици древле Анни, носящия дух сокрошен к силному и богоразуму. Царю царей, Яковиот Яковаго, Эли славе происшениот Отца безвиновного, равномощного Твоего Духа, апостолом истинно послали си, яко благодетеня поёштим, слава державе Твоей, Господи! Решително е очищение грехов, огне духновено йо, примите дока росо, очада свето, образна я, церковна я, нине оциона, бо изиде закон, языком необразна я, духа благодат. Очищение нам Христе и спасение Владико, восияли си от Деви, да яко пророка от зверя морского, Персеиону отли и схитиши, сего Адама серодна пачаго, согласная воз шуме, органская песен, почитати злато сотворени бездушни стукан, отешите леваже, светоносная благодат почествует, еже вопити Троице единая, равносильная, безначальная, благословенна е си. Разрешает ози и орушает пламен, трисветни богоначания образ. Поют отроци, благословит единого, спаса их все детеня, яко благодетеля сотворенная ця ческая твар. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне, и пресно, и во веки веков. Аминь. Царю небесный, Душа
истини и же без деси и вся
Thank you.
свят си Боже наш, и Тебе слово силае, Отцу и Сину и Святому Духу, нині и присно и вовеки веков. Елами и жители на Месопотамия, Юдея
и Каппадокия, на Понт и Австрия, на Фригия и Памфилия, на Египет и Ливийските страни, съседни на Кириния, и дошли от Рим, както юдеи, тъй и прозелити, критяни и араби, как слушахме тях да говорят на наши езици за великите Божи дела. За да се окъпем в благодата
на Светия Дух. Защото на този ден Светия Дух слиза и осенява апостолите, Божията майка и още много мъже в онази Йерусалимска горница. Тогава, както чухте, те започват да говорят на разни езици, за да може проповедта да достигне до всички хора, които са били в Йерусалим. Всеки на своя си език е чул благовестие за Господ Исус Христос, благовестие за Царството Божие. Това обърнало множество народ и свети апостол Петър, както трикратно се беше отрекал от Господ, сега пламенно защитаваше вярата си в Исуса Христа. Той пламенно говореше за Божиите дела, за това, което Христос ни остави. Дойде, живя сред нас, разпнаха го на кръста, изкупени от греховете. Възкръсна три дена от мъртвите и се възнесе на небето. И беше обещал да изпрати утешител, Дух на истината, третото лице на Святата Троица. Беше обещал да изпрати този, който ще ни наставлява и ще ни води в пътя на вечния живот. И го изпрати. Не лъжал ли се Господните обещания? Изпрати го и когато всеки приема Светото Хръщение и бива запечатан със Светото Миро, със печата на дъра на Светия Дух, и ще кажете тогава, а защо не можем сега всички да говорим на различни езици? Поради греховете. Поради това, че тогава имаше нужда тази благодат да навлезе бързо сред всички. Сега тази благодат ни запечатва с този дар на Светия Дух, който трябва да разрастваме в нас. Ние самите с живота си, с мислите си, с делата си. Да не ходим по срамни увеселения и пощавки, а да ходим на църква. Защото тук е благодата, тук е истината и тук е живот. Защото Христос със Светия си Дух превъдва в тази църква. И ще превъдва. И порти дадови няма да и наделят. Защото е основана на камък, който глава, на който глава е Христос. Ето това е нашата Света Православна Църква. Стълб и крепило на истината. Истината за живота, истината за спасение. А какво по-важно за всяка една душа от това? Да знае пътя, по който да се спаси, да върви по този път, не по грешния път. В века на страстите и похотите сме. Вилнеят страсти отвън. Някои достигнаха дори до безумието да си правят паради, да прокламират тази порочност. Светият Синод запрети това нещо и въпреки това никой не може. Никой не го чува. Никой не чуваше и пророчество. Тези обаче, които чуят и се покаят, могат да се спасят. Защото основа, начало на спасението е покаянието на всеки един човек. Да махне греха от себе си, да се смири и да се облече в истина и любовта.
търпелива, пълна с благост, не завижда, не се горде. Бог е любов. Той е пълнотата на любов. Той е пълнотата на истината. В него беше животът. И животът беше светлината за човешките, както е Евангелието. Той не се роди от Бог от мъжка. Той се роди заченът от Светия Дух и Божията майка. Той се роди пълен с благодат и истина. И ние видяхме славата му казва. Славата като на Его народа от Отца. А когато попитали кой живее на небесата, апостолите отговарят. Там са тия три. Отец, Син и Дух Свети. И тия тримата са едно. Ето това е денят на Светата Богоначална Троица. Това е денят, в който, пак казвам, празнуваме рождения ден на църква. Нашата прекрасна православна църква, която е люката на нашия живот, която е пристанът за всички. Защото чрез нея благодата, чрез тайнството влиза в нас. В нея духовникът ни връзва и развързва грехове. В нея подготвени заставаме и приемаме Христа във вид на хляб и вино. Неговото тяло и неговата кръв. В нея, когато сме болни, пресвитерите църковни се молят над нас в тайнството на Неосвещението и болестта ни оставя. Излекуваме се духовно, излекуваме се и физически. В нея, чрез тайнството на кръщението, влизаме в нея. На миропомазанието се запечатваме с дара на Светия Дух. Чрез таинството на венчанието се включваме в семейния живот. Създаваме семейна църква, семейна среда. Колко малко напоследък са хората, които искат да имат семейна църква. Пак греха, пак живеем в беззаконие. Но, пак казвам, който се осъзнае и се покае, може да се спаси. Тази църква е и тайнството на свещенството. Велик огън, който слиза на благочестивите мъже чрез епископа, за да може те да станат учители на църквата, да може те да проповядват, както проповядват за апостолите, за Царството Божие. Да може да връзват и да свързват грехове. Да може да принасят даровете на спасението. Да може да измолват благодатта на се спокоят. Ето това е благодатният живот в сърцето. И който живее в него, живее истински. Който не живее в него, е измамен. Няма да казвам, около всичко се усеща. Стоим в заблудата на днешния век, разпилява се в хаос. Гледа някакви картинки, и приспива плътното си християнско съзнание.
което в никакъв случай не е. Разбираме с будна християнска съвест. И както апостолите очакваха тази велика благодат да слезе от тях, така и ние се станали по този ден с смирени сърца и души. И очакваме Светият, който да слезе, да посвети душите и сърцата ни. И да ни поведе по пътя към вечния живот. Амин. Пътем си от ся души и от всего помишления нашего ръце. Господи, помилуй. Amen.
Закон, Врачанскаго митрополита Григория, Чизлен Презвитерстве, Бог Христе Дяковстве, всех благочестивих и православних християни, да поменем Господ Бог от Царство и Своя всегда да ни пристои до веки веков. Божето почеше до освободите на нашите брата Александра Николаевича и се горе пак на поли брата за мен освобождение от Отечество нашего, да поменем Господ Бог от Царство и Своя всегда да ни пристои до веки веков. Божето почивши екзархов българских Антима Йосифа Стефана и патриархов български Кирила, Максима и Неофита Новопреставна, да поведе Господ Бог по царство и Своя, всегда ни ни пристои во веки веков. И то рог приложи по благодарители, по покорители, света го право сего, предстоятели, същественно служители, настоятели, света го право сего, поющи, служащи, служащи, съдне, да поведе Господ Бог по царство и Своя, сега ми ни Христо во вас и всех благочестиви и православни християн празнуваш и велики празник сей. Да поведе Господ Бог во царство и Своя, сега ми ни Христо и во веки веков. Сега ми ни Христо и во веки веков. Мира, мир, Господа, проси. Благодарю.
Любви Бога и Отца и причастие.
прощение грехов. Аминь. Шествие, отешите.
слава Ти, Господи Лазар, пречестваме проведе имя Твоя Отца и Синя Святаго Духа, ними Христа во веки веков. Nas pravit mi.
Прости, Боже, люди, твой Бог, Сын, Сын, Вот твои святыми, везде.
Христе, почати ся правди Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, Отче Божественный, святый кричащий, безбежный, небесный, и покоряющий, страшный, Христовый, Тай, достойный, Водин, Господа. Господи, помилуй. Камените скрили обежище на зайците.
Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя знание. И протира щамата и става нощ, проснея хори всички гости и зверове. Гробовете викат за прачка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си по своя работа до вечерта. Колко са многобройни делата си, Господи! Всичко си направи премудро, земята е пълна с твои произведения, това велико и пространно море. Там има безброй плечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там и он е левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храна обреме. Даваш им приема, затвориш ръката си, насищат се с благо. Скриваш лицето си, обърхват се, имаш духа им умираш. Ти в пръста си се връщат. Радиш духа си, създаваш се и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господ слава на веки, да се всели Господ за делата си. Погледни към земята и тя се тресе до преста планините и тези дни. Ще пея Господа през всичкия си живот, ще пея на моя Бог, докъде съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен. Ще се веселя Господа, да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благослови душа моя Господа, слънцето знае своя заник. Ти простираш тамата и става нощ, колко са многобройни делата ти, Господи. Всичко ти направил премъдро. Слава Ти, Сине, Святому Духу и мине и присне във веки веков. Амин. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Господи, помилуй. Господи, возвах Тебе, услыши меня, Господи.
Якоже благоволи Лука повествує благоволе. Собрані мучеником Христові. Ісчов, якоже носимо дихання оборну. Исповедом и бежим, яко се тяжке, и сина чаша глаголати. Странними глаголи, странными учени, странними повелени святия Ти есть и Бог Твоя, и чудеса.
пак да преклоним колена и Господу да се помолим. Господи, помилуй! Пречисти и нескверни, безначални, невидими, непостижими, неизследими, неизменими, непобедими, неизмерими, незлобиви, Господи. Ти едничен си безсмъртен и живееш в непристъпна светлина. Ти си сътворил небето, земята, морето и всичко създадено на тях. Ти на всички преди да просят, изпълняваш простите. На теб се молим и теб умоляваме, Владико Човеколюбче, Отче на Господа, Бога и Спасителя наш Исус Христос, който заради наш човечество и заради нашето спасение слезна от небесата и се въплати от Светия Дух и Преснодева Мария, преславна Богородица. Той, учики първо с думи, а след това показвайки с дела, когато претърпя спасителни страдания, даде на нас смирените, грешни и достойни Твои рави пример, както Ти принасяме молби, коленопреклонност, наведени глави за нашите собствени грехове и за греховете, извършени от народа по незнание. Сам Ти, много милостиви, че Човеколюбче, послушай ни, който и да ден да Те призовем, а особено в този ден на 50-та, в който нашият Господ Исус Христос, след като се възнесе на небесата и седна отясно на Тебе, Бог Отца, прати на Своите свети ученици, апостоли, Светия Дух, който и застана върху всеки един от тях, и те всички се изпълниха с неоскъдяващата Негова благодат и говориха на различни езици за Твоите велики дела и пророкуваха. И тъй, послушай сега нас, които Ти се молим, помери нас, унизените и осъдени, и възвърни от плен нашите души, като имаш Твоята милостивост, молителка за нас. Прими нас, които падаме пред Тебе и казваме, съгрешихме, към Тебе сме привързани още от утроба. Още от майчината ни утроба, Ти си наш Бог, понеже отлетяха в суета нашите дни, ние изгубихме Твоята помощ, лишихме се от всяка възможност за оправдание. Но на насърчени от Твоите щедрости викаме съгрешенията на нашите бъдени и съгрешенията извършени по незнание не припомни и от нашите скрити грехове очистини. Не ни отвърли на страни, когато оскърнее нашата сила. Не ни остави и преди да се възвърнем в земята от достойни към Тебе да се обърнем и обърни внимание на нас с благосклонност и благодат. Измени нашата беззаконие с мярката на Твоите щедрости, без да на Твои щедрости противопостави на множеството наши съгрешения. Милостно погледни от Твоята света висота, Господи, на Твоя народ, който предстои очаква да получи от Тебе богата милост, посети ни с Твоята благост и избави ни от насилничеството на дявола. Потвърди живота ни с Твоите свети и свещени закони. Твоят народ, повери на ангел, верен пазител, всички нас събери в Твоето царство, дай ни прощение и на ни, които се надяват на Тебе, прости тям и нам грехове. Очисти ни чрез действието на Твоя Свети Дух, разруши насочили се против нас коварства на врага. Благословен си Господи, Владико Вседържителю, който си осветил деня със слънчева светлина и нощта си уяснил сонни зари. Който си недостил да преминем деня и да се приближим до началото на нощта. Послушай нашите и на всички Твои люди моления и като простиш на всички ни волните и неволни грехове, приеми вечерните ни молитви и изпрати ни Твоето наследие, великите си милости и щедрости. Огради ни Своите свети ангели, съоръжи ни със оръжието на Твоята правда, обкръжи ни с Твоята истина, укрепи ни с Твоята сила. Избави ни от всякаква напаст, от всяка зло мисъл на противника. Дай ни тази вечер с настъпващата нощ и всички дни на нашия живот да бъдат съвършени, святи, мирни, без грехове, без съблазни, без мечтания. Чрез молитвите на Света Богородица и на всички свети,
които от века на Тебе се благоугодили. Който си избавил от всяка стрела, що на ти денем
Избави ни от всяко нещо, що става в тъмно. Изцелението на нашите ръце приеми като вечерна жертва, удостоени и нощ порой без порок да преминем неизкушени мозги неща. Избави ни от всякакво смущение и уязвимост, която от тяло ни идва. Дърмай на душите ни помиление и да мислите ни за грешно за изпитанието, което ще бъде на твоя страшен и праведен съд. Прекови нашата плътна страх пред Тебе и омърви нашите членове, които са земни, да и през съдна тишина да просияем чрез съзръцаване на Твоите съдби. Примахни от нас всяко непрелично мечтание и вредно положение. Изигни ни във време на молитва, укрепи ни във вярата и преуспяващи във Твоите заповеди. Сам Ти бъде на всички Божи, спасител наш, надежда на живеещите
ще посети краища на земята и на уния, които са далече по реко, и в този е последен велики спасителен ден на празните, на празника Петдесетница, ни показва тайната на светата е неосъщна, съвечна, неразделима, несъдетна троица, изследенето и идването на светие и шторящ твой дух, въпит на огнени езици върху светите твои Господи, който постави за благовестници на благочестивата наша вяра и ги провъзгласи за изповедници и проповедници на истинското богословие. Ти и твоя всесъвършен и спасителен празник си изподобил да ти пренасва очистителни молитви, които приемаш за намиращите се във ада, като ни даваш големи надежда за обличание на измъчващите се от планети мъчения и за изпращане на утешение от Тебе. Послушай нас, Твоите смирени и достойни за съжаление ръби, който Ти се молим, и упокой душите на преди починалите Твои ръби, на място светло, на място тушно, на място прохладно, където няма никаква болка, скръпка и въздишка, и настани духовете в жилищата на праведните, да бе ги сподобиш със мир и облегчение. Защото не имате да ще те възхвалят, Господи, нито уния, които са във ада, ще дръзнат да ти принесат споминание, но ние живи да те благославаме и молим, и очистителни молитви и жертви ти пренасем за техните души. Боже, велики вечни свети и човеколюбиви, който ни удостои в Твоя чад да застане пред Твоите непрестъпна слава, за да възпяваме и палим чудесата ти, очисти нас, Твоите недостойни ръби, и подай ни благодат, защото със съкрушено сърце без превъзнасяне да ти пренасяме през святост, славословие и благодарност за мите Твои дарове, които си давал и ми даваш нам. Спомни си, Господи, за нашата немощ и не ни поколебай с беззаконието ни, но с унижаването ни прояви и велика милост, тъй като избегне греховния мрак, да ходим ти на правдата, и като се обръчем в оръжието на светлината, безвредно да прибъдем от всякакво злоумисъл на лукаве и за размене да прославим за всичко от Тебе единия истинен и живоробивец Бог. Защото вярно, Твоята власт е, Твоите, които вършиш на всичко и наистина ги подействат, както временно разделение на тялото и разлъката на душата с Него, така и съединението им следто и вечното покоение. Към Тебе правим благодарност за всичко, за влизането в Твоя свят и за излизането, което според Твоето и със пообещание ни дават надежда, че при бъдещето Твое второ пришествие ще получим възкресение и неделен живот, защото Ти си и на възкресението ни начално, и на тия, които са живяли, не подкупим и че пробив са тия, и на възстоянието владика и Господ. Ти от крайно снисхождение стана равен нам участник плът и кръв и при нашите неотстраними страсти, когато поради грехо ми усърде доброволно се подложи на изпитание и в каквото си пострадал сам велик изкушен, същото и нас изкушаването се стана само пообещан помощник и по този начин си ни създигнал с Твоето безстрастие. И тъй пъти го, приеми нашите молитви и упокой на всеки от нас, бащите, майките, чедата, братята, сестрите, всичко е еднородно, едноплемено нам и всички преди починали души с надежда за възкресение и живот вечен. Пиши техните имена, книгата на живота и настани духовете в недрата на Авраам, Исаак и Якова, страната на живите и небесното царство, сладостния рай, като чрез Твоите светли ангели въведеш всички Твоите свети обители, като възсъвъстигнеш и нашите тела в деня, който се определил съгласно с Твоите свети и истински обещания. Господи, излизането ни от тялото и излизането ни пред Тебе, нашия Бог, не е свързан Твоите ръби, а преместване от многоскръбното към многополезното и многосладостното към упокоение и радост. Ако с нещо сме прегрешили пред Тебе, бъди милостив към нас и към тях, понеже пред Тебе никой не е чист от скръбта, дори ако само един ден живее. Само Ти един човек си се явил на земята безгрешен Господи наш Исус и Христе, и чрез Тебе всички се надяваме да получим милост и прощение на греховете. Затова на нас и на тях
като бабиче колуес по обличина размаши и простили по паденията ни, болни и неболни, явни, скрити, извършени в съзнанието и в несъзнание, с дело, с помисъл и с думи, при всички наши превратности и движения. На заминалите дърво е свобода и прощение, а на нас, които сме тук благослови, като дърво ще добър и мирен край на и на всички Твои люди. На страшното и ужасно Твое пришествие отворение и усилното си чудородиво сърце и направление и достоинство за Твоето царство. Боже велики и вишни, Ти чех си безсмъртен и живееш непрестъпна светлина, премъдро си създал всички твари и си разделил светлината от тъмнината, като си поставил слънцето да управлява деня, а луната и звездите да управляват нощта. Ти си удостоил нас грешните в настоящия час на изповедание, изповедание да се яви пред Твоето лице и да ти принесем вечерна служба. Сам че пробави Господи, направи да се дигне молитвата ни като гадило пред Тебе и приеми я като помогал на мирзва. Дай да приберем мирно тази вечер и настъпващата нощ, обречени в положението на светлината, избавени от нощен страх от всяко нещо, което става в тъмно. И съня, в който си ни дарува за успокоение поради нашата немощ, дай да бъдем освободени от всяко дяволско мечтание. Облади го на всички податели на добрините, дай ни и нощен на лепата си и съмнение да си спомняме Твоето пресвятиме и озаряване от изучаването на Твоите сапове, душевна радост да станем за да се основи Твоята благост, като принасяме на Твоето сърдечие, молитви и моления за нашите грехове и за греховете на всички роди, които помолите Те на Пресвета Богородица ми усилно посети. Застъпи, спаси, помилуй, съпри на Боже, Твоя благодати. Господи, помилуй. Наш Христос Богу предадим. Тебе, Господи.
Thank you.